И така, годината е 1940. Светът вече очаква своите събития и герои, и те, разбира се, не закъсняват. И докато оркестърът на Глен Милър изпълнява знаменитото си настроение, през същата 1940 бележи началото си незабравимия анимационен сериал «Том и Джери». Появяват се на бял свят редица знаменити личности, като Едсон Арантеш до Насименто, по-известен с прякора си Пеле, роден някъде в дебрите на Бразилия. В едно отдалечено американско предградие на Нью-Йорк се ражда Алфредо Джеймс Пачино. Някъде в Южен Уелс, селото Трефорест Понприт, за пръв път пропява или по-точно проплаква Том Джонс, а в един град в България, наречен центъра на Североизтока, се ражда нашият герой. Това е най-сладкото място в Шумен. Тук на място на тази сладкарника съм се родил. Беше в бебешката количка, защото на тая възраст и там се научи да целува. Знам, че съм бил много добро дете. Ученолюбиво, не крайно амбициозно. Записах се в авиомоделизъм. Боже, едва ми издържах няколко занятия. Записах се после в корабомоделизъм. То същото, само че летвички са малко по-различни за направа на кораб, а онова за направа на самолетче. Ама такава скука му обземаше. И ние гледаме с баща ми в читалище Добри Войников една едноактна пиеса, в която играе небезизвестния за Шумен доктор Таракчиев. Изведнъж излизам и той ми казва: виждаш ли какво прави братовчет ти, какво правят децата, твоите са ученици, а ти ще фърлиш въглища на гарата. Аз съм добър ученик. Защо да хвърлям въглища на гарата? В същия миг се записах в драм състава. Имах шанса там да бъде една голяма дама, по-английски преподавател, Пандора Стефанова, която е работила в театър, и театъра й беше първата природа. И тя направи драмстав, ние играхме Мамзел Нитуш оперета, аз главната роля. И въобще аз така тръгнах, да всички от компанията на родителите ми деца, моя възраст, отидоха да кандидатстват кой медицина, кой инженерство. Аз казах, че само Витез. 1966 донася необичайна световна слава на уелския певец, а Уилям Хана и Джозеф Барбара правят 151-та серия на Том и Джери. И докато Пеле вкарва гол във вратата на България на световното по футбол, Ал Пачино все още усвоява тайните на актьорското майсторство в прочутото актер студио на Ли Страсбърг, когато героят в нашата история поставя своя отпечатък в аналите на драматичното изкуство с ролите Котаракът в Чизми, Хлестаков, Часовников и Петю от Ние не вярваме в Щъркели на сцената на Хасковския драматичен театър. Правим третата година в Хасково, в Хасковския театър. Ние не вярваме в Щъркели, първата пиеса на Недялко Йорданов. А мене ме поканиха и във военния театър, и в поезията и страна. Леон Даниел е напуснал току-що военния театър и е отишъл като режисьор в този театър на поезия и страна. И аз един месец мисля. И вече отидох в София, защото ваканция за Хасковския театър, разхождам се по Ръкси, по Раковска, нали? Край Прага и Ашингер. И за зла врага насреща ми Леон Даниел. Идва срещу мен, ама така разстояние, метър и нещо, насочва се, свива си умрука, завира си ръката в носа и казва: ти ще ставаш ли артист, бе? Ще ставаш ли артист? Прокламациите са готови, бай Георги. Остави ги. Кое има още, бе? Аз, бай Георги, да си поотида малко. Да понагледам домочарието. Пак ще дода по-късно. Отивай си. Пак е хич не се връща, ако щеш. Взимам и записки на Априлското въстание. Нали, 12 серии. И аз казвам, аз съм завършил в Шумен конен спорт. И гледаме едно мъничко понче, такова като пони. Нали, и аз викам, аз ще се избира. Избрах се го, защото то толкова ниското, аз изведнъж, ако то се засили, мога да стъпя на земята.
кадър, лента, колор, не знам се каква, от скъпите ленти, нали, тръгва и изведнъж моето конче, като реши да се засили, и аз останах на земята прав. Коне ти е, белия. Дай ми го. Безспорният хит «Дилайла» донася на Том Джонс огромни количества слава и печалби, но не и възможността да се появи на софийска сцена. Hanna-Barbera Productions вече е студио за анимационни филми. Пеле вдига за трети път Световната купа по футбол, с което бележи началото на края на своята кариера, а Ал Пачино е обявен от критиката за най-обещаващ млад актьор. Но отговора на нашият герой не закъснява. Верно, по София е хубаво. Гаджета, маджета. Но трябва да се върнеш, да завършиш. Абе, седи си мирен. Не е хубаво да бягаш. Добре, да, нали после щяхме да приказвам? Добре. 80-та година е една силна актьорска година, защото в период от 2 седмици аз репетирах с Алиони постановка на Леон Даниел на 3 сестри на Чехова в театър София и тайно от него, без той да знае, защото той не обичаше никога да работиш няколко работи заедно, аз снимах 2 серии за годишнината на Ленин, 110 години от неговото рождение, Болшевик и Попагоден, в телевизията и спях в тия 2 седмици по час и половина, 2 на денонощие. Ходих в Москва, 2 седмици ми правиха грим, от цял свят, в цял свят Ленин се играеше тогава. Даже от Етиопия е ходил човек да му правят маска и Мосфилм правеше маските и в Мосфилм ми казаха, значи от цял свят най-голямата глава за Ленин, която е дошла тук, за да направим, това е вашата глава. И аз вече си имах маската, аз можех даже да тръгна из цяла България, се показвам като Ленин, но не го направих. Да. Искаш да видиш очите ми ли? Ето ги. Очите ми са същите. И точно тогава пък и се роди малката ни дъщеря. Защото Веселинка, голямата, като стана на 10 години, пожела да вземем куче или да й родим сестричка и ние избрахме по-лесното, второто, и се роди Александра с 12 години разлика от една и съща жена, от Наталия Барцка. Хубава наложница имаш, Борисе. Славянка. Дай ми я. И Юрий Дачев, с когото и до сега сме приятели, от един театър, той е драматург на Малък градски театър за Канал, и каза, бе, би ли дошъл с мене, правя опити да режисирам, защото аз си го познавам като драматург. Но в Шумен съм правил няколко постановки, да направим една постановка на члена фамилия, по-Нушич, защото Юрий винаги обича да пипа авторите и добре ги пипа, нещо другото. И така ме покани и така дойдох. И после ме покани Юрий за Сборен пункт, втора роля, още по-голяма близост. И после са случи непоправимото с госпожа Спасова. И аз се оказах в положението на канен от страна на Министерство, на община и най-вече на театъра, на колегите, които искаха да им дойде и да им стана директор, макар че ме познаваха съвсем другояче. Кое докара до тук? Ти и такива като тебе. С вашата игра на демокрация. Допитвания, анкети, свободно възпитание. Просто и жена ми имаше тоталното мълчаливо несъгласие.
Да. Коя си? Добре, ето, записвам си и това. Добре. Да? Добър ден, господин Раев. Добър ден. Моля, заповядайте. Казвам се Анджелина Джоли. Няколко пъти се опитвах да се свържа с вас по телефона, но се оказа невъзможно. Търсихте ли бе на личния ми телефон? Не, разбира се. Жалко, наистина. Знаете ли, аз работя като актриса. Напоследък доста се говори за Шуменския театър и много бих искала да постъпя на работа във вашата трупа. А, къде сте? Откъде идвате? От кой театър? Моят професионален опит е повече в киното. Киното? Да, аз също съм снимала в киното. Гласа ви ми е доста познат. Но, разбира се, те са различни изкуства, аз ги умея и двете. Честно казано, в театър до сега не съм играла. Сложно. От София ли сте ви? Не, но пристигам оттам. Как да ви кажа, Ангелинке? Анжелина. Анджелина, пардон. С най-голямо удоволствие на вашата визия, вероятно има и пълнеж. Слава Богу, че не сте довели вашия приятел. А да ви взема и вас и да се наложи ви да имате само 1 или половина часа, просто не мога да си позволя, като разбрах коя сте. Крал Лир, например, не ми се играе. Играе ми се не чупух. Сигурно има нещо и детинско в мене, те да знам. La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. La place rouge était blanche. La neige faisait un tapis. Et je suivais par ce froid dimanche Nathalie.